Добър вечер, скъпи приятели! Тази вечер отново ще се пуснем към Леярово, след което ще отидем към Борисово, Стройно и Бояново и ще разгледаме какво има в тези села и по тези пътища на нашата Ямболска област. Луната е прекрасна и невероятна за поредна вечер. Добре, много е интересно как буквално подминах табелата за край на община Тунджа и километър и половина по-късно минавам табелата за начало на община Стралджа. Много интересно, какво има между двете табели. Значи, от тука, буквално от Саранско, мога да видя червените спили на границата. Значи на камерата не знам дали се вижда добре, обаче аз ги виждам как мигат в далечината. От тука. Значи, много искам някой път да отида нататък, обаче много май шубе. Ето го Каменец, котловината на село Каменец. Много харесвам, човек. Не знам защо толкова много харесвам това село. Много харесвам село Каменец. Не знам, харесваме просто. Готино село е, готино място е. Някакси самото усещане ми харесва. Чакай, че аз снимам на майната си. Ето го тук сега, Мегдана. Ето го. Ето не го виждам. Ух! Ето го. Скъпи приятели, ето че поемаме по отбивката към село Леярово, с което тази вечер минава нашия път. Тук ще използвам момента, за да изразя възхищението си от невероятната природа, която обгражда селото и по-точно пътя към него. Тук природата наистина изглежда зашеметяващо красива. И отново подчертавам, както и предния път, че гледките са невероятни само сега през нощта, а представете си какво е да дойдеш тук през ден и да го видиш с пълното му великолепие, с всичката светлина, която предоставя денната светлина. Много иголистни дървета има тук. Много иголистни дървета, много богата растителност на тревисти, на храсти. И тук като че ли зимата не успява да задуши природата. Тук все още властва есента. Листата на дърветата са жълти, оранжеви, кафеви. Почвата е осеяна с всякакви багри, което само допринася за възхитителната атмосфера на пътя тук и на природата. Вече виждам светлините на Леярово. Не знам дали на камерата се вижда добре.
Струва ми се, че се вижда. И след малко ще подминем табелата. Ето, че подминаваме табелата за село Леярово. Влизаме в това невероятно малко китно селце. Между другото, Леярово е много малко село. Когато го гледах на картата, установих, че се състои от не повече от 6-7 улици. Буквално селото е много мъничко, много е малко. И Мегдана е точно тук по главния път на влизане в селото. Значи... буквално ето ни тук има един паметник и няколко сградки. Сега за тетова завой тук. Ето го. Значи много хубаво малко мегданче с пейчица има тук, паметника. Цяло атмосферата тук е много хубава. Това селце. И когато идва предния път, тук не беше осветено. Да. Ало. Ало, Алек. Кажи, Ванка. Какво правиш, брат? В Леярово съм. Така, скъпи приятели, леко прекъсване имахме от Ванчо, моят приятелче. Та, казвах, че... котенце. Атмосферата тук на селцето е много приятна. Малко китно селце. Малък център. И... така. Този заслужава някой път да се обиколи долу. Гледам тук някакви мостове надолу, пътища. Това село наистина ще е брутално през деня да се дойде тук и да се обиколи. Някой ден трябва да е тук през деня по и тия пътища, моите, където много обичам да обикалям. И наистина да се възхитя, да се насладя всъщност на селцата. Така както се заслужава. Нашия път продължава отвъд Леярово. Продължаваме нататък по пътя към Борисово, както знаете. Маршрутът ни днес минава през Леярово, Борисово, Стройно и Бояново, където след това ще завършим с нашето пътешествие за тази вечер. Тук вече сме на път, по който не съм ходил преди. В момента разглеждаме нови пътища. И виждам в далечината доста светлини. Далечината не знам дали на камерата може да бъде видяно добре, но буквално в далечината има много светлина. Много светлини. Разпръснати и нагъсто. Значи, предполагам, че това са околните селца. Предполагам, че това е Елхово, Болярово. Значи там, където има по-нагъсто светлини и са така повече, предполагам, е Елхово. Другото са селата в околността.
всъщност ние в момента като излезем, като отидем към Борисово, ние отново се връщаме обратно в община Тунджа, защото докато бях сега в Лярово, всъщност съм в община Стралджа. И виждам далечината една табела, не знам дали на камера се вижда добре. Предполагам, стигнем към Борисово. Ако правилно се сещаме, не ме лъжи паметта, пътят между Борисово и Бояново е много лош. Мисля, че един път съм минавал там и пътят е наистина отвратителен, но сега ще го разгледаме с вас и ще видим как е. Се надяваме, че не е чак толкова лош, колкото си го спомням и че няма да има много щети по колата след като го измина. Така да видим кое е това селце. Това е Борисово. Влизаме в село Борисово. Изглежда интересно отдалече. Под хълм и над хълм. Под път и над път. Да видим къде е селския Мегдан. Тук има някакво площадче, то не е площадче, а по-скоро кръстовище. Ставени къщи доста има, така като гледам. Борисово. Не съм бил в Борисово. Но пак казвам, ако ме лъжи паметта, съм минавал от тук. Така. Мостче има тук, минаваме покрай мостчето. Бих казал, че е от най-уютните села, в които съм бил. Но пък и него ще разгледаме, ще видим. Надявам се YouTube да не ми свали видеото заради музиката от Skyrim, която съм спуснал. Добре, защо във всяко село, в което отида, има перални изкарани извън къщите? Това не мога да го разбера. То селото май свърши. Няма Мегдан, няма община, няма кметство, няма читалище. Много интересно. Само някакви къщи стърчат тук в полето, човек, някакви туклини постройки да изоставени насред полето. Тук някакви знамена има разпънати. Ако ми кажеш, че това е тук... Не, няма къде е това. Че някакво... предприятие ми, някакъв... цех, не знам какво трябва да е това. Буквално, че сега да обърна ли, да го разглеждам ли по-подробно селото. Така. Малко ми е тъжно, че не бях, тъй като по-подробно да го разгледам и то няма къде да спра, няма Мегдан. Аз по принцип като вляза в селото и спирам на Мегдана винаги. Да го разгледам. Но и не изглеждаше доста гостоприемно, както вече изкоментирах селото. Борисово. Че на връщани пътя не минава от тук. Продължаваме към село Стройно, където някъде по пътя ще трябва да хванем някоя отбивка, която отбивка ще ни заведе нататък. Така, че казвам Лярово, вече ми харесва от Борисово. Природата наистина е зашеметяваща тук. Много есенните багри, горите около пътя наистина допринасят за това невероятно усещане, това невероятно природно усещане, което би напълнило сърцето на един пътешественик като мен.
Май виждам далечината, отбивката за стройно. Най-сетне. Добре. Всеки момент ще ми падне батерията на камерата, между другото. Това няма значение, защото ние сме приключенци. Отново изкоментирам как в далечината виждам, само че този път в лявата ми страна, червени светлини на границата. Колко километра? 15 километра! Не, 1,5. За първи път виждам табела, на която да пише да не е цяло числото на километрите. 1,5 км. Ето, хванахме отбивката за стройно току-що. Камерата нали не е умряла, така. Напомняме за пътчето, което бяхме хванали за Камен връх. Много такова тясно малко, с природа около него. А в далечината се виждат много нагъсто светлини. Не знам това ямо ли е или е хубаво. Често казвам, знам в коя посока в момента гледа колата. Дали на север или на юг. Знам, че сме някъде много на юг в община Тунджа в момента. Я да видим. Между другото, предния път, когато качих епизод 1 и всъщност още докато го снимах, когато качвах сторитата в Instagram, доста хора се изредиха да ми пишат как биха искали да дойдат с мен на някои от моите пътешествия, което мен ме радва, тъй като наистина се радвам, че проявявате интерес към това, което правя и това, което снимам. Радвам се, че има така интерес. Тук пътя взе да става много лош. Километър и половина ще ми се стори като 10 км. Ако продължа да се влошава пътя. Пътя между пътя Саранско-Сламино е много лош, между другото. Това е може би най-лошият път в цялата област. Всички пътища, които съм бил, това е може би най-отвратителният път в цялата област и 8 км след нещо такова, но се взимат за един час. Просто там няма път, там е всичко на вълни. Стройно, ето че сме вътре, табела няма, или поне аз не видях. Малко сълце. Така, ето ни тук в Стройно, батерията умря. Спрях около 50 метра по-надолу от мястото, в което камерата спря. Сменя батерията. Ето ме тук на някакво площадче в село Стройно. Там има каравана. Казвах, малко интересно се оценя. Не знам, в караваната има ли някой? Изглежда сякаш е светното вътре, но не мога да разбера това отражение от светлините на улицата ли са или наистина има някой, който живее там. Във всеки случай не би било добре да го безпокоим. Вероятно това са отраженията от светлините. И в момента ще потърсим отново Мегдана, селския. Като по тези части е доста голяма вероятността да има бежанци някъде тук. Така че няма да е добра идея много да се впускам в обиколки на селото. Може би през колата ще го експлорнем по-голямата си част. Подозирам, че отново Мегдан няма да има така в широкия смисъл на думата, както другите села. Няколко пъти ми се наложи да набивам рязки спирачки, понеже има огромни дупки. Аз снимам тъмното. И може би тук някъде ще се наложи да обърна, защото поне на картата пътя свършва. Тук има нещо голямо, някакъв голям гараж, не знам танк ли държат, какво държат.
видеонаблюдение. Интересното тук е, че няколко къщи забелязах, които са стари и изоставени, но имаха камери. И ето, че тук всъщност стигаме някакъв дубайски палат, дами и господа. Някакво имение. Това прилича точно на хотел от Черноморието ни. Ма той верно е хотел. Това е интересно. Тук има ли наистина отсядащи 2 звезди? Иначе готин китно е направен. Сигнал. Семейен хотел сигнал. Не знам камерата колко добре се видя. Сотаджи има тук в момента на среща. Има шанс да ме спъти да видя какво правиш тук. Не, също не знам. Не могат ли аз да спътя обществен. Но то няма никой вътре. Аз просто се минавам. Направени къщи са. И то всъщност тук приключва пътя. Всъщност. Това е края на пътя. От тук обръщам и се връщам обратно по обратния път, по главния път, където продължаваме към Бояново. Не знам, има ли смисъл да се връщам обратно на площад, че да пообиколим селото. Изглежда интересно село. Да си кажа честно, струва ми се интересно това, че има поне на мен ми се струва по-широка пътна мрежа от Борисово. Както и струва ми се повече живущи. Има направени къщи, има хотел, както изглежда. Има изоставени къщи под видеонаблюдение, което навяваме се че стройно, въпреки че е по-забутано, Борисово има по-голям живот в него. И тук отново съм на лоши пътчета, няма да е зле да намаля. Там казан е паднал. Така. Интересно ми е наистина да го обиколя, да го видя. Въпреки че нямам особен мерак да слезам от колата. Обикалям с фенера пак. Да видим нататък този път на къде ще ни отведе в селото. Ще видим ли отново такива направени интересни къщи? Или отново ще има стари захлюпени къщурки. И тук има една огромна яма. Така, подминахме огромната яма. Малко ми е горещо, честно казано. Може би ще направя една бърза разходка. Така. Тук пътя се стеснява. Знам. Това има някакъв път. Да видим сега. Нататък ще продължа. Тук пътя май наближава своят край. Не виждам да продължаваме някъде. Или има завой.
не трябваше да идвам и изглежда обещаващо. И май наистина ще се върна. Чувам петли. Чувам петли. Така. Не мога да разбера това от музиката на Skyrim или наистина има някакви фитки и птички, които тук църкат. Така, добре, не се забихме в казана, това е добре. Да видим само какво има. Така, освен огромни ями, друго не виждам. Добре, аз май пак се набутах. Някакъв смотан път. Само да не сляза от колата. Сега ще се трушим качването. Добре, това не знам ли се вижда на камерата, но не ми изглежда особено добре. Отново доста направена къща. Висока, стройна къща. Покрай нея минавам. Естествено няма нищо лошо. Даже много хубаво, че има хора, които имат мерак да се правят къщи на село. И нататък пътя просто е за джип. Това е, аз не мога да мина нататък. Не искам да минавам нататък. Може би ще се обърне тук количката и няма да я тормозя. Добре, тук са някакви трибуляции. Какви хрости. Добре. Махаме се тук този път. Много ми е спокойно, тъй като съм си вътре в колата, да ви кажа честно. Ау! Така. Карам на дълги, не знам. Надявам се да има псува някакви вътре пред прозореца си. Добре, тук минавам през някакви работи. Почукват ми тук колончетата по стъклото. И аз им помахвам. Така, махам се от тук. Стройно видяхме го, хубаво, приятно село. Продължаваме нататък. И така, скъпи приятели, след кратка почивка в село Стройно. Продължаваме нататък към следващата ни дестинация, а именно село Бояново. Значи сега, тук нищо не се вижда, обаче на излизане от Стройно. Там далечината, то не се вижда изобщо. Има някаква много яка... там е Стройно, между другото. Пък там има много светлини на гъсто, не знам ямбо ли, елхово ли, не знам какво е това. Но... там... има някаква гориста местност и... там ще е много яко да се отиде през деня да се експлори, но сега през нощта не бих влязал в гората. Жалко, че не се вижда на камерата изобщо. Вече наближаваме табелите, където ще излезем от ривката за Стройно, която е, и ще продължим вдясно към Бояново. И точно така на табелата се вижда, че наляво е Борисово, надясно е Бояново, както на пътната карта. 5 км
по-нататък ще влезем в Бояново. Пътят е хубав, противно на очакванията ми, но нека не тръгваме предубедени. Не се знае как може да ни изненада пътя. И между другото, нищо интересно, което трябваше още в началото да спомена. Изцяло днес пътувам без навигация. Реших да пътувам в табели. Както и по предварителния поглед, който хвърлих на пътната карта. И тук има някаква кола. Между другото. Не знам полиция или са какво е. Но тук има някаква кола. Не знам. Не, някаква бяла кола. Спряха с фаровете. Пуснаха ми в някакво фенерче. Намалих, но не ми пуснаха буркани. Интересно. Интересно. Точно набивката за жребино и точно това ще да коментирам как не очаквах тук. Не знаех, че тук има отбивка за жребино. Нямаше я на картата тази отбивка. Добре, това беше странно. Нямах... И защо музиката ми умря? Няма обхват, може би. Така. Много интересна ситуация, не знам, аз загубих се словото. Не знам как да го изкоментирам, не очаквах тук да има насрещущото. Не знам какви бяха тия хора, не знам закъсали ли бяха или просто... Може да са били романтици, търсещи уединение, пък знам ли. Чак толкова далеч от каквото и да се влизала на място. Но пък кой съм аз да съдя? Аз съм просто един пътешественик. Както и да е. Продължаваме под лунната светлина към Бояново. Виждам табела в далечината. Най-вероятно стигнахме Бояново. Доста бързо, доста гладък. Хубав беше пътя. Което е доста странно, защото знам, че имаше един път между две села с буквата Б, който беше много зле. И не знам защо съм останал впечатлението, че това са Бояново и Борисово. Кой знае? Може да е бил ремонтиран. Във всеки случай, тук съм минавал тук в миналото. И нека да видим дали пътят ще ни отведе към Мегдана, където в принцип ходим, когато влезем в някое село. Първото нещо, което търсим, Мегдана, общината, т.е. кметството. Читалището. Вече съм извън свои територии, извън местата, по които съм ходил и не се чувствам особено сигурно. Отново подчертавам, че тук
тук се говори, че има доста бежанци. Пътя е много хубав, между другото. И за личната виждам кола. Много светлини, много добре осветен път и кола с пуснати фарове за личната, или пък може би това е камионче, да. Това е камионче, което зарежда стока, предполагам. Селцето не е никак малко. Има си така мегдан за обикаляне. Да, минавал съм от тук. Тези блокчета, военните блокчета ги знам. Защо минах покрай военните блокчета на Бояново. Бил съм в това село и тук виждам едно по-широко местенце. Тук отново блокчета, барче има, може би най-вероятно това е селския мегдан, центъра на селото. Голямо село, или че е голямо село. Магазин, паметник виждам тук. Автомат имаше, автомат ли вендинг имаше, нещо такова. Още в блокчета, военни блокчета. Нека влезем, да спрем, да разгледаме, да хвърлим един бърз поглед. Голямо село е. Така. Така казвах. Голямо село е, така от градски тип. Доста улици, виждам, че има доста жилища, коли. Спрях тук с надеждата, че има къде да спра, за да пообиколям мегдана. Но не, това е... Обхвата обаче прави проблеми тук. Ще премете тук. Така. Правим една бърза обиколка. И вече навън, извън колата. На селския мегдан. Тук е паметника, за който говорих по-рано. Нека да направим една бърза обиколка, да видим селцето. Както вече изкоментирах, има доста мегданска за разходка, за разглеждане. Ето ги преди малко. Отдолу по улицата, блокчетата, за които говорих. Има и още, но се виждат добре. Тук паметника. Нека да видим. В памет на загиналите във войните бояновци от потомците. Така, опитвам се да фокусирам в момента върху това. Паметника. Площадчетата. Тук има някакво, не знам, барче. Кафене? Не. Магазинче. Долу. До входовете на блока. Изглежда точно се едно съм в някакво малко градче, а не в село. Хубаво е, наистина е хубаво селце. На мен ли ми се струва ли някой там е на палатка? Не знам доколко искам да се отдалечавам от колата. Чуват се разни войща в далечината. Надявам се да няма вампири и върколаци в това село. Така.
Нататък, ако не ме лъжи паметта, освен ако вече не съм го подминал, имаше едно барче. Може би се лъжа аз. И в далечината се вижда, че селото продължава все още. Така доста пъти изминах, докато стигнах до тук. И нататък, както виждам, има и още, така че селото наистина е голямо. Доста кафета, барчета има. Не знам, не съм се интересувал колко е населението на това село. Но ето го и пътя нататък, с малко с колата ще минем нататък. Ето още на барче има тук. Ето още блокчета. Населено е, наистина е населено. А това всъщност не знам какво трябва да е това община. Не общината, ами кметството ли трябва да е читалището и свети, което е интересно. Но все пак вече наближава 5 часа, така че някои хора вече започват да стават за работа. За някои хора е все още... За някои хора всъщност е утро, за мен е все още вечер. И така, там има площад в далечината за разглеждане. За малко с колата ще минем да видим нататък. Отново теглям нататък по моя път. Да видим какво има нататък в селото с колата. И оттам вече ще се насочваме към краят на нашето пътешествие днес. Интересното е, че няма обхват. Голямо село е с така доста развити структури в него, а няма обхват. И ето всъщност това е Мегдана. Ето тук не знам доколко може да се види. Извъртя така камерата. Дали се вижда. Тук имаме всъщност кметството. Знамената. Голям е наистина. Крайно може би трябваше да го дойда. И не знам дали има начин да вляза нататък, защото виждаме още една сграда, това трябва да е читалището. Има паркче, градинка. Може да завъртим и да го разгледаме, ако има път там. Не се вижда добре. Не виждам как мога да стигна до там. И може би много ще се запиша нататък. Го разгледам, че изказвам и имам желание. Мегдана в далечината. Ще отидем там. Интересно изглежда, истина.
Там забелязах, че има някаква чешмичка. Водата не е топла ли пише? Водата не е годна за пиене. 1965 година. Сега ще минем нататък да видим какво има. Много ми е дърт да сляза нататък надолу. Ай, много е готино. То е много готино направено точно с някакви пътечки тук през полето, през нивичката така. Слизаме по стълбичките тук. Там има мостче. Там има мостче. Има детска площадка. То тук е имало и голямо стълбище. Което всъщност ни отвежда по същия път. Добре, това не знам какво е. Защо стърчи така по средата на моста? Градинката. Така, много китно, много уютно. Готино е направено това село, наистина ме зарадва. Ето ни. Ето ни. Читалище светлина. Нагоре има готин път, след малко ще видим нататък какво има по баирче. Ето кметството тук. Българското знаме. Ето ни на селския Мегдан.
Място направено готино за разходка, за отдих. Има стълбички. И нататък какво има? Изглежда много готино. Пътя зад Мегдана. Нагоре по Баира. И така, скъпи приятели, нашето пътешествие вече наистина се насочва към своя край. Разгледахме село Бояново, разгледахме Мегдана обстойно и мисля, че вече наистина настъпва време да си ходим у дома. И ето, че поемаме път към дома.